Това, което, за което говори главният архитект и промените, които предстои да влязат в сила от днес, всъщност част от тях са пряко свързани с законодателна промяна, която е направена още през 2019 година в Закона за устройство на териториите. По една или друга причина това не е прилагано на практика до момента. С госпожа Боянова си направихме труда така да проучим как е по другите общини. Установихме, че макар закона ясно да казва, че всичко това трябва да се случва по начина, по който сподели главния архитект, на практика в почти никоя община не се прави. И с радост казвам, че община Стара Загора е първата община, която успя да наложи на експлоатационните дружества да спазват закона. А това безспорно е в полза и на граждани, и на бизнес. Много накратко само искам, може би, да изясня това с визата за проектиране, каква е на практика ползата за хора и за бизнес. Първата стъпка винаги във всеки един инвестиционен проект е издаването на виза за проектиране. До днес, след като издаде главният архитект визата, гражданин, инвеститор тръгват да припускат по всичките експлоатационни дружества, ИВН, ВИК, газоснабдяване, БТК и така нататък, като на всяко едно място те подават заявление, плащат такса и чакат съответния срок, за да им бъде съгласувана визата за проектиране. От днес нататък в община Стара Загора това ще става в рамките на законния 14-дневен срок, по служебен път от община Стара Загора и това ще бъде, това пропуснахте да кажете, напълно безплатно. Да, без такси. И пак казвам, това не е някакъв наш каприз, напротив, нещо регламентирано, което успяхме да наложим дружествата да спазват. Второто нещо, което е не по-малко важно, втората промяна, тя касае вече съгласуването на самите инвестиционни проекти. До днес по различните части от проекта се налагаше в рамките на одобряването на инвестиционния проект да се съгласува отново в експлоатационните дружества. Но аз съм си записала на основание член 140 алинея 8 отново от ЗУТ. Ако това се случва, както каза главният архитект, в рамките на една година от издаването на виза за проектиране, такова съгласуване няма да бъде необходимо. И се радвам, че от днес това ще бъде факт и в нашата община. Третото, изключително важно за мен, за което пак казвам благодаря, че бях чута, е, че от днес всички документи, които са издавани от община Стара Загора, назад във времето, от рода на копия на подробен устройствен план, разрешение за строеж, удостоверение за въвеждане в експлоатация и така нататък. Всичко, което е издадено от самата община, в рамките на последващи процедури няма да бъде искано от инвеститора да бъде прилагано като документ, а също ще бъде проверявано от администрацията по служебен път и набавено там, където е необходимо. Защото до момента, споделяла съм го, пак ще го кажа, се получаваше така, че за да подаваш инвестиционния проект, искате да приложиш копия от подробния устройствен план. Ти подаваш заявление, плащаш такса, чакаш срок и всъщност това копия от подробния устройствен план, то е на 8-я етаж в същата стая, където ще трябва да го приложиш втория път в рамките на втората процедура. Нали, абсолютно излишно и тормозещо хора и бизнес. Вярвам, че представените днес от екипа на господин Тодоров промени в работа на общинска администрация в самите процедури, безспорно ще улеснят и граждани и бизнес и ще дадат възможност на инвеститорите в Стара Загора да работят много по-лесно, бързо и успешно. Само ще ви кажа, че аз съм разговарял с различни инвеститори, които ми казват, всяка община прилага различни правила. Включително и различни райони в София изискват различни документи и вървят по различен начин по процедурите. Така че ние ще направим за Стара Загора това, да облекчим хората всичко, което е в рамките на закон. Ние не правим някакви самоинициативи, но трябваше ни време да можем да убедим и експлоатационните дружества, че ние го правим в крайна сметка за гражданите
И не случайно и госпожа Боянова като юрист на общината така успя да оформи споразумения, подписахме с тях. Някои казаха просто, че ще го спазват този срок и вече главният архитект ще следи дали тези срокове се спазват. Ако не се спазват, налагаме санкции и смятам, че това ще има оздравителен ефект върху тяхната работа.